Здравейте на всички! Казвам се Румен и искам да ви покажа този хотел от Маврици. В момента е януари месец. В средата на януари, истинско лято, около 31-32 градуса температура. Доста е горещо. За всеки, който е решил да посети Маврици, страхотно място, много зелен остров. Много е спокойно. Може човек да обикаля навсякъде в целия остров. Доколкото знам от таксиметровия шофьор, който да докара, острова от север на юг е около 80 км, от изток на запад е около 50. Има много такива различни, като хълмчета с скали, като някакви такива мини планини и много е интересно. И за всеки, който е решил да дойде, това е страхотна дестинация, защото има какво да се види. Много е приятно. Сега ще направя това видео на този хотел, който се казва Анелия Резор и Спа, който се намира на западната част на острова. Ние преди това с моята съпруга бяхме на друг хотел в югоизточната част, но там локацията просто не е толкова добра в сравнение с тук. Тук атмосферата е страхотна. Там има, сега ще го покажа, там е изхода и от изхода има един малък град, в който има много хубави ресторанчета, магазини и всякакви такива неща. Ето това е входа на хотела. Много е, сега ще минем вътре. Има таксита, които не са скъпи. Стандарта е общо взето почти колкото в България. Няма нищо общо с Африка. Хората са много френдли, много приятно и добронамерени и страхотно е. Препоръчвам на всеки, който желае да дойде до Маврици. Да, дълга е дестинацията, но е страхотна. Нека сега да ви покажа този хотел. Сега ще влезнем тук по тези стълби, ще на рецепцията. Това е като лоби-бар. Също така много чисто. Това е рецепцията. Това е основният ресторант. В момента е обяд, но много хора не са all inclusive и просто имат закуска и заминават. В момента не е много бизи. Ето това е тук като кухнята. Шведско, като на шведска маса всичко. Храната е много приятна. И има почти всяка вечер риба на грил, пилишко, агнешко, свинско също така. Много плодове също има. Това е дневния бар, който работи от 10:30 сутринта до 10:30 вечерта. Тук това е един от басейните, който е. И там в дъното, където виждате тези масички, на това място е позволено да се пуши. За всеки, който пуши, може там да иде, защото тук в този ресторант е само за храна. Не може тук да седнеш и да пушиш. И така е прието, защото пък не е много приятно на хората да вечерят или да ядат и някой да им пуши. Макар че аз лично съм пушач и аз съм съгласен с това правило. Значи, това е част от хотелската част, за която е. Значи всички тези вилички тук, където са, това е една част от хотелската част. Сега ще мина по една друга пътека, да ви покажа колко е живописно, защото направо са си като в джунгла. Има много интересни цветя, има много интересни дървета, като палми, като малък рай. И след това ще минем отпред. Тук по тая пътечка вървим. Хотелът е доста голям и ето тук вижте, точно е като в една малка джунгла. Страхотно е, има табели. Другото, което е предимно
Хората тук говорят френски и английски. Навсякъде почти може да се разбереш. Дори малко английски да знаеш, дори да не знаеш, пак хората ще опътат. Другото, което е, вероятно, като съвет, вземете си защитен крем, защото слънцето е много силно и още първите дни, като дойдете, е хубаво много да внимавате да не изгорите, просто да не си прецакате почивката. Много е силно слънцето, може би както е юли, август месец в България. Друго, което е вероятно да ви отговоря, няма визи. Аз лично живея в Англия, но си използвам българския паспорт. От Англия, от Лондон до тук полета ми е 12 часа директен. Пари, които може да използвате, може всякакви пари да използвате. Аз лично дойдох с долари и английски паунди. Може да се смените с техни рупии, които около 40 няколко рупия за $1, по памет ви го казвам. Това е основният басейн. Тук който е. Това всичко също е жилищна част. Хотелска такава част. Ето басейна. Водата е много чиста. Много топла. Приятно е. Страхотно е. Това е жилищната част. Сега ще идем от към морето. Интернет има навсякъде, което е много добре. В цялата, просто когато пристигнахме на лоби бара ни дадаха паролата, логнахме се и просто интернет имаме навсякъде. Ето тук с изглед към морето. Сега ще мина по тази пътечка, за да ви покажа част и след това ще слезнем долу. Ето колко е живописно. Много е зелен острова. Страхотен е. Просто не е като в пустиня, точно напротив. Много е пищен, много дървета, много цветя. Страхотна дестинация. Ето тук също има част, където може, ако просто не ви се ходи до плажа. Ето тук просто на тези шезлонги по палмите. Може да се легне човек тук и да релаксира на тишина, далеч от всичко. Това е също част от хотелската част. Моята стая е ето там, в това просто стаята е много приятна. Ето има масичка там, къде си седне човек. Нямам ключ просто да отключа, но стая като стая. Хотелска, много приятна. Има си смарт телевизор, баня отделна с тоалетна, с душ кабина. Много е добра. Нека да слезем тук, за да ви покажа за всеки, който обича да използва шноркел. Нека ето има стълби да слезем. За всички, които обичат да се гмуркат с шноркел и да гледат подводния свят на Индийския океан, който е много жив. Специално тук. Сега ще ви покажа, тук в този хотел има такова място, където човек може да влезне. Защото лично аз много обичам да влизам в водата с шноркел и с очила и да гледам подводния живот на океана. И в предния хотел, където бяхме, нямаше такова място и ние най-вече заради това се изместихме, защото самата локация беше в един такъв залив, където коралите бяха мъртви. Другото, което е, местните казват, че може би най-добрите места на Маврици са в западната част, но най-доброто е било в северната част. Аз лично не съм бил там, но поне така местните казват. Казвам ви го като информация. Ако търсите някакъв хотел или локация къде е, поне така казват. Това са камъни от много изтинал вулкан. Това не е плажа. Да си мислите, че това е плаж и просто да кажете, този хотел няма плаж. Има си плаж, ще ви го покаже него. Това е място, където може човек да се гмурка. Страхотно, аз съм го
Аз съм се гмуркал преди 2-3 дни. Ето тук цялото това нещо е обградено. Не знам, може по естествен начин да е, но тук е дълбоко от порядъка на според прилива. В момента е прилив и може би дълбочината е около 2 метра. Така че е добре всеки добър пловец, нали? Или поне със спасителна жилетка е хубаво. Точно в този период. Когато отлив е плитко, може би около 1,40-50, дори да не можеш да плуваш, може спокойно тук да се мутнеш и да гледаш риби. Много е красиво това, е много хубаво това място. Нека сега да видим нататък, за да ви покажа и останалата част. Ето там този билдинг, където е. Нека да ви го покажа. Това е за масаж, или така нареченото спа. Там може да си платиш и хората те масажират. Ето вижте там как има една като планина, не знам дали ще са видели. Значи целият остров е в подобни такива като малки планини с много красиви скали. Страхотно е, т.е. за хора, които обичат да се разхождат, могат да идат на много такива места. Т.е. вероятно има какво да се види. Аз лично ходехме на разходка в морето с една лодка и също, което аз препоръчвам, преди 2 дни ходехме в един парк, така наречен Касела. Това е нещо като огромна зоологическа градина, не точно зоологическа, нещо като мини сафари. И там животните живеят на свобода и е страхотно. Въпрос, който предполагам ще ме питате, духа ли? Подухва, има лек ветрец, който е много приятен. И добре, че подухва на места, защото ако не духа, жегата е много така чувствителна. И добре е да подухва, не се плашете, ако някой ви е казал, той на този остров много вятър духа. Страхотно е, нека даже дори да подухва, защото ако няма вятър, просто се е жега. Ето тук сега в момента е доста горещо. Сега не знам дали ще се ориентирате. Аз минах там отпреде, там където ви го показах, там е и ресторанта горе. Аз сега минавам точно долната част, това също е към хотела в момента. Ето тая част, където ви показах в началото на видеото, където може да се пуши. Тук вечер е много приятно. Може да седнеш на биричка или на някакво друго питие, да гледаш морето и да си пушиш цигарката, ако си пушач. Дори да не си пушач, може да се наслаждаваш. Този ресторант правят може би 2 или 3 пъти в седмицата. Вечерята е тук. Мисля, че тази вечер ще бъде тук, което е много хубаво. Там ще ви покажа, има и сцена. И вечерята е тук на брега на морето. И вечер така е прохладно, много е приятно. Храната е страхотна, още един път казвам. Правят такива барбекюта. Така, сега ще да е там накрая, да ви покажа, много местни рибари има. Много ми харесва това, че плажове и всичко е обществено. Хората местните си ходят свободно, но не притесняват нас. Т.е. никой не е дошъл нещо да ми предлага, да ми продава, както е на много други дестинации по света, което лично мене много ме дразни. Т.е. идват и ми предлагат всякакви неща, които искам и не искам. Но лично тук просто никой не те притеснява с нищо, което е много добре. Ето момчетата тук зареждат масите, работят си. Има хора от цял свят. Ето това са места за риболов. Не знам защо днеска няма много хора за риба, но по принцип тук е много пълно с рибари. Тук по тези скали там напред ходят и ловат. Ето ви там един рибар, който там се е качил, там е направено специално като за риболов. И местните си идват тук и си ловат
риба, което им е някаква традиция, понеже традицията е, едно от основните им неща е туризъм и риболов, в което е хубавото е на Маврици също така, че тук е бил кръстопът, владели са ги французи, владели са ги англичани, много индийска култура има също така и французите си оставили много от нещата, като от кухня, като обичай, англичаните по същия начин. Можете да си наемете кола и да ходите навсякъде, но не забравяйте, че движението е от лявата страна, както е в Англия и в много други страни. Просто да го имате в предвид. Също така е полезно да ви кажа, вътре на самия плаж коралите са много близко до брега и е добре да си вземете така наричаните подводни обувки, които са такива. Просто с тях да влизате в водата, за да не си нараните краката. Също така, сега ще идем точно на този плаж, който е пред хотела. Ето го там, той е малък, но е много приятен, но хубав плаж. Ето сега ще ви покажа. От тук така се върви по край брега. Аз ходих, може би около 7-8 минути до там. И ето там, където е на кишето, започва един страхотен плаж, който е може би повече от 2 км с голям пясък и там навътре, може би на 30-40 метра от брега, като влезнете, е страхотно също за шноркелинг. Т.е. нали, да плувате с шноркел и с очила, има страхотни корали и големи риби. Тук на това място също става, аз почти всеки ден се гмуркам, няма толкова много корали и риби, но пак си става. Не е нищо страшно, плитко е тук, приятен е плажа и така нататък. Това е бар, който е към вечерята, т.е. горния бар, който ви го показах. Той предполагам, че ще работи също, но основно тази вечер ще е тук. Целият купон, тук има сцена, вечерно време правят представления. Програмата не е кой знае какво, но е интересно все пак. Друго кое е? Общо взето, това е като интересно, което мога да ви покажа в този хотел. Хубав е, доста е хубав, мисля, че е около 4 звезди, но струва си. Струва си. Къде ви покажа плажа. Ето го плажа, не е толкова голям, но е приятно, спокойно човек може да се къпи тук. Навътре плитко, може би на 50-60 метра е до кръста, така че дори да не си добър пловец, спокойно човек може да се окъпи. Но тук навътре има корали, ако ходиш по дъното е добре такива с предпазни водни обувки човек да си купи, които не са скъпи, но пазят краката, защото коралите са много остри, може да си нарани човек краката. Ето тук тази пътечка и се ходи там много не плаш, който е наистина страхотен. Но ако не ти се ходи, защото те мързи заради жегата, и тук става също. Ето има си шезлонги, които са към хотела. Много е приятно. Ето там има дайвинг център, който там може да си наемеш шноркели и плавници и така нататък. Тук също има кану, което е безплатно към хотела, можеш да го ползваш. Общо взето това е. Окей, дано да съм ви бил полезен, благодаря много, че гледате видеото и който желая може да се абонира за следващото мое видео, което ще кача най-скоро. Чао, живи и здрави!